Здравейте! Това е детската количка модел комби на марката Бертони. Лека и удобна и подходяща както за зимен, така и за летен сезон. Количката притежава сгъваем седник, както и покривало за крачетата на детето, което лесно може да бъде премахнат при по-топло време. Количката е снабдена с предна табличка за аксесуари, която може да бъде премахната много лесно. А поставката за крачетата се регулира спрямо растежа на вашето дете. Реверсивната дръжка дава възможност да общувате лице в лице с вашето бебе. Освен това, може да се регулира спрямо вашият ръст. За по-голям комфорт на вашето бебе, количката е снабдена с 3-степенна облегалка. Седнала, полулегнала и легнала позиция. За праволинейно движение на вашата количка, предните колелета имат ограничители, а за разлика от другите модели, те притежават и спирачки. Спирачка имат и задните колела. За моите и принадлежностите на детето, количката е снабдена с голям кош за пазаруване, както и с чанта за аксесуари. Това беше детската количка модел комби на марката Бертони.